Здравейте на всички, това е Don't Starve. Това е една много хубава игра, където вече имаме семена. Не я разбирам, но както и да е, все пак ще я играе. Да съберем малко такива. Искам само да ви кажа, че това, че... Че ще продължавам да си качвам на Декет, но малко ще поснимам на тази и може да качвам по няколко епизоди на Декет, но веднъж седмично, останалото ще е на тая игра. И разбира се да ви хареса на вас, ако не ви хареса, ще си играя Декет. А трябва да намерим такова флинт, как му се вече, кремък. Трябва да намерим кремък. Оп, тук имаме семена. Ще ги вземам. Картата. Това тук просто не е за ходене. Това не е хубав терен. Много тъп терен му пусна. Сега една брадвичка да си направим. И да ги... Коваме дърветата. Сега съберем. Това е маничко, ама както и да. Не бе, така. Така. Когато за първи път тествах, лудостта ми падна. И така ли е, какво е, не знам. Ми падна и започнах да виждам разни сенки и не знаех как да я кача. Нападнах един бизон, помислих го за нещо лошо и ме прибиха. И така свърши. И разбрах, че има някакво качване на нива. Аз нямах идея какво е това. И дори в момента нямам. О, много бързо падна. Но ще трябва да намерим нещо по-хубаво, така по-хубав терен ли какво е, защото хем това ме притеснява за чудовища. Това тук е перфектен терен. Малко кремък. Да събереме. Това какво трябва ми кирка? Пръчки, твикс. То се стъмнява, но ще имаме време за такова. Това ли даваше твикс? Да, това дава твикс. Сървайва. Един капан ще направим. Да фащаме някакви зайци. Също тук. Кой знае пък може да фанеме нещо. Трева. Сега ще направим една кирка. Това нещо. Трябва да видя къде има камък. Камък не се вижда. Но както да е, ще ми трябва храна. Първо ще направя един лагерен огън. Ето тук ще го сложа. Аре, тук, добре. Така. Сега какво да му сложа? Това ще го сготвя. Така. Това ще го сложа да боли. Линт, то ще си ми трябва. Кое е това? Пикъп.
walking cane. Equip. Нямам никаква представа за какво ми. Но както да е. О, по-бързи сме. Малко да хапнем. Добре. Имаме ли нещо друго да сготвим? Ще сготвим морковче. Не знаеш, че толкова бързо се готви. Еми, това явно не може. А, подпалихме! Подпалихме! Не. Май не трябваше да добавим чак толкова много. На горещи са яко. Пика пашес. Къде да ги оставим? Ай, тук ще го оставим. Уф, мисля го за нещо много страшно. Пада ни. Това? Аз въобще не знам как да го вдигам. Нямаме и заек. Той едва ли ще се фане толкова бързо да е. Имаме семена. Така. Поне няма да... Малко ще трябва да си усилим огъня. Майам сложих твърде много. Но както и да е. Добре. Сега съм като някакъв тъпанар. Тичам в кръг. Ще трябва да хапнем. Добре, вече не. Хайде да става ден. Вече даже направо не знам какво да говоря. Дано не дойде чудовище. Ото е танцова гагнам става. Ето го. Опа, гагнам става. Огъня си върви. Лучта ми пада. По състоянието на мозъка ми пада. Почти е ден. Важно, че е ден почти. Вече е ден. И ме засече, защото се е едва. Но ще се оправи. Защо така зацепи? Спра на пауза. А, не, няма смисъл. Много за да ми се че нещо. Ще оправя настройките. Поправих на настройките. Оказва се, че и също малко лак е имало и от снимането. Но както и да е. Не трябва да се задържа. Трябва да се върви и Twix. Да се направя. Кирка имам ли още? Имам, ама е малко. Брадвата ми е малко, да кирката е много. Това не знам защо, за какво взех. Така, трябва да намеря камък някъде. И ако имаме късмет и руда. Ух, че ма стресна. Малко берите. Какво е това? Май направих голяма грешка. И то много голяма грешка. Активирах това.
А това сигурно пускай чудовища. Нещо такова. Ама къде е този камък, бе? Тук сигурно има гробища. Тая птица ме изплаши. Тая птица изчезна. Добре. А, морковчета. Сигурно огъня е долу. Смисъл потушен. Но как и да е, аз пак ще си го се разземам малко материали и храна. Щото се пак играт се казва Don't Starve. Аз мисля, че Starve е да не си гладен нещо такова май. Не знам. Може да не е. О, сигурно това е годността, дето зеленото. О, значи по-добре да изям нещо. Атака! О, мед! Сега тотално си забравих къде ми е къщата. Къща ми... Аха, ето го, ето го. Ай, къде съм отишъл долу? Горе, горе, горе. Аз пък долу. А, добре. И защо не намирам камък? Не, няма заек. Огън е изгорял. Перфектно. Трябва ми трева. Чакайте, звънете. Калтно съм тук. Скъщи ни трябва огън. Ще ни трябва още трева. Става късно. Добре, май... Май до тук оцеляваме. Не, не е до тук. Няма да се откажем сега. Не. А нищо става все по-късно, защото сигурно е лято. Слагаме лагерния огън тук. Ще изпечем семена. Но няма да се предадем. Какво друго трябва да изпека? Ще изпека и моркови. След което ще ги изям. И такива неща. Това моля да го... Не, не мога. Не, добре. Ще изям да. И малко морковчета. Какви плодове? Какви плодове? Какво мога да направя? Мога да направя всичко от тези неща. Една брадва. Няма да е много зле. Защото ми е малко. Ще трябва нещо да сложа. Да е по-ярко. И да се приготвяме. Ще сложа и дърво. Май му сложих твърде много. Но както и да е. Към 5. Хайде! Добре. Не бе, вземи това и семена. Дай ми сега тези шарки. Си шарки.
Ще вземам семената. Ще хапна. Ама ще ги изпека. Така. И сега едно чудовище. Като фейловете на Five Nights at Freddy. Като игра. Ще ги изгорете, я. Ай, като да правим в It's Life. А това на 169, че взема да не се привиждат неща и тогава става гадно. Ами да запалим цялата гора, ай. За това съм кряска. Хайде, де! Последното, което трябва е това да изгори. Ще хапна малко моркови. И добре, пак ми лагна. Оправи се. Но сега взе много да лаги. Това е някаква магия. Добре. Ама все още нямаме. Заек, това спада. И следващия епизод ще трябва да гледам как да го кача. Ако вие знаете как, моля ви, пишете долу в коментарите как да си го вдигна. И ви моля да е вярно също. Защото искам фалшиви неща. Режа е това и стига толкова. Ще посъбирам трева. Ще потърся камъни. Защото ми е много нужен сега в момента. Имаше някакъв начин да се издига стена. Все пак не знам как толкова за тази игра. Днес за първи път изобщо чувам за нея, хареса ми. И просто така реших да снимам. Най-сетне! Ева лати! И как така ми се изхабило? Ох, че бързо пада. Нитре! Аз показвам, нитре. Имаме ли още някъде? Оп, не се задържа. Май не. А, има. А, не, това са прасти. Как Лител май бил важен, защото бая неща се използват. Опа, се използват. Това е уния тъчстоун. Саплинг. Май че това напази от чудовище. Или просто не излизат първите дни. Каквото и да е, работи. Така малко да посъберем такива. Трябва да видим грас суд. Дай да се видим в райне. И трябва сигурно да напази. Ама аз ще остана без трева, ако го направя сега. Трябва посетя още малко. Добре. Мисля, че в следващия епизод ще продължим. Защото не умряхме в този. Отивам си към към огъня, слагам нещо да гори, правя бронята и ох, че саднах тук. Да. Сигурно пак изгорял. Как? Да.
си направим с грасоид, слагаме го и вече имаме и бронен, дами и господа. Се видим в следващия епизод, където ще направя по-хубав огън и нови оръжия. До скоро!